Скот обикаля света, за да привлича децата към математиката. 55 ли е? Дойдох в това основно училище в Сан-Диего, за да видя как бързо смята. 85 по 95 е 8075, нали? За него това е безкрайно просто. Ето ти калкулатор, седни отзад. Правя всичко. Събиране, изваждане, умножение, деление, корен квадратен, корен кубичен, алгоритми. Всичко, с което да им покажа, че калкулаторите не могат да бият моя мозък. Умножение, дайте ми две цели числа и ще ги умножим заедно. Хайде. 95 По 85. 8075. Да пробваме отново. 96 96 по по 63. 6048. Изумително. Скот отговаря още преди да съм въвел цифрите. 43 По 99. 4257. Той бие калкулатора всеки път. Междучасие беше ми приятно. Скот впечатлява децата, но аз искам да разбера нещо повече за умствената му свръхсила. Как ще бъде при истински математици? Водя го в математическия факултет на университета Сан-Диего, за да чуя тяхното мнение. Студентите и професорите не вярват, че Скот смята по-бързо от калкулатор. Той решава да демонстрира невероятния си талант, като изчисли какъв ден от седмицата е произволна дата. Кажете някоя специална дата за вас. Например, сватбен ден или рожден ден. За да отговори, Скот ще трябва да направи множество сложни изчисления само за миг. Да започнем с вас. Имате ли специална дата? 1 октомври 44-та. Вашият рожден ден. 1 октомври 44-та е било събота. Навършили сте 18 през 62-та в понеделник. Вярно? 18 август 2007. Било е събота. Нали? 22 март 1983. Било е вторник. Никой не може да го сметне по-бързо от Скот. 16 декември 80-та? Вторник. 2 юли 86-та. Сряда. Студентите явно са впечатлени. Сега искам да сравня тях с Скот. Може би няколко математици от аудиторията ще опитат едновременно с него. Има ли желащи? Могат ли 4 математици с калкулатори и компютър да се състезават с удивителния Скот? Можете да ползвате калкулатори, лаптопи, телефони, да се обаждате на бащи и майки, всичко. Имаме серия от 10 задачи. В състезанието участват Скот и отборът на университета, въоръжен с калкулатори. Готови ли сте? Започваме с умножение на две двуцифрени числа. Готови? Числата са 39 по 78. 3042. 3042? Правилно, Скот беше първи. 249 делено на 7. 35,57142. Вярно? Добре. Бързината на Скот поразява всички в залата. Кубичен корен от 3,1,4,4,3,2. 68. Вярно? Не нулева база 32, числото 67. 9916233300351769. Колкото са по-сложни задачите, Скот става все по-бърз. Нулева база. Прибавяме 10 пъти числото 48. 964441924440. Да. Много добре. Изпитът приключи. Поразително. Благодаря. За мен е чест. Как се чувствате след поражението? Унизени. И посрамени дори. Какво мислите за Скот? Наистина ли е човекът калкулатор? О, да. Определено. Наблюдавахме изключително рядък феномен. В света може би има не повече от половин дузина хора с способностите на Скот. Но какво отличава Скот от всички нас? Защо неговият мозък е толкова бърз? Имал съм най-различни хипотези, защо мога да правя това, но все още не мисля, че имам убедителен отговор на този въпрос. Търси отговора, като водя човека калкулатор в научно-изследователски център по неврология, а резултатът удивява дори самия Скот. Можеш да го наречеш чудо.
Аз съм Даниел Браунинг Смит и съм свръхчовек. Търсенето на други свръхчовеци ме доведе в Сан Диего, където човекът-калкулатор Стан Флонсбърг удиви математици с уникалната си дарба. Готови. 249 делено на 7. 35,57142. Никога не съм срещал такива изключителни способности. Доведох Скот при светилото в неврологията доктор Дейвид Хюбърт. Нека първо изясним какво всъщност търсим. Доктор Хюбърт смята да използва най-модерната технология, за да сканира мозъка на Скот в реално време, докато той прави изчисленията. Ще видим как и къде той мисли. Но преди това искам той да види какво може Скот. Какво да направя? Вземете калкулатора. В училище децата мислят, че съм научил отговорите на изуст. Да вземем едно дву- или трицифрено число. Вкарваме го и това е новата ни нула. 27 плюс произволно друго число, например 62. Ето, получавате 89. Отново и 151, 213, 275, 337, 339 и така до безкрай. Но как го правиш? Смяташ несъзнателно или подсъзнателно? Веднага, щом се включа, цифрите политат. Това е невъзможно. Не може така. Можеш да го наречеш чудо. Също като мен, доктор Хюбърт е убеден и сега иска да разбере какво става в мозъка на Скот. За добрия експеримент трябват контролни данни. Първо ще сканират моя мозък, докато аз смятам. Беше страхотно. Сега ще сканират Скот, докато прави серия от сложни изчисления. Пращаме Скот на функционален магнитен резонанс, за да видим дали е свръхчовек. Експериментът започва и доктор Хюбърт ми казва какво мисли, че става в главата на Скот. Според него то е свързано с част от мозъка, наречена зона 44. Ето една хипотеза, която считам за най-вероятна. Неговата зона за математика е там, където и вашата, но е по-голяма. Той е разширил обема на зона 44. Това бих предположил. Сканирането приключва и сега ще разберем кое прави Скот свръхчовек. Резултатите сочат местата, където мозъчната активност е най-силна. Това е Даниел, а това е Скот. Червеното е активност, а синьото – покой. Веднага се вижда кои са активните зони. За наша изненада, докато изчислява, мозъкът на Скот е по-слабо активен от моя. Избрах това място, за да се очертае общата картина. Мозъкът на Даниел е по-активен от твоя мозък. Моята хипотеза беше, че ти използваш целия си мозък при смятане, а не, че неговият мозък ще бъде по-активен. Стигам до заключението, че за теб това е като втора природа. Точно така. Чувствам го като втора природа, съвсем естествено. Лекотата, с която мозъкът на Скот смята, изненада дори доктор Хюбърт. Но има още едно, дори по-удивително откритие. Двете главни зони, в които се очаква активност, са зона 44 или зона на Брока и париеталния лоб. Ето широко активен париетален лоб, а това тук е зона 44. Мозъкът на Даниел е това, което следва да очакваме според литературата. Нормален човек решава математическа задача. Сега да видим зоната на Брока при теб. Вместо нея виждаме нещо различно от това при Даниел. Виждаме тази зона тук, горе. Тя е много активна, но е малко по-високо. За Скот това е обяснението, което е чакал. Оказва се, че математическата зона на Скот се е преместила в онази част на мозъка, която контролира движението. Това е моторно-двигателната зона, фронталните очни полета. Те отговарят и за движението на очите. Тази част на мозъка отговаря за това да извършваме движения с висока сложност, почти без да мислим. Може би точно това позволява на Скот да смята с такава удивителна скорост. По някаква причина твоята зона за смятане не е в зоната на Брока. Вероятно е нещо генетично. Това би могло да обясни защо ти смяташ малко по-високо и встрани от зоната, в която е смятането при повечето хора.